Ги чуете сите музикални инструменти, нали? Навуходоносор им рече: вие, Седрах, Месах и Абденаго, умислено ли не им служите на моите богови и на златния идол, що го поставих, него се покланяте? Намерно, как е, нарочно. Не знам как е нарочно на македонски. Намерно. Отговоря сега. Царът казва сборове, заповед. Какво казват те? Сборови, думи. Отговоря Седрах, Месах и Абденаго и му рекла на царът, на Навуходоносор: нема потреба да ти отговаряме на то. Думи срещу думи. Нема потреба да ти отговаряме на то. Нашият Бог, кому му служим, е силен и не спаси от вжарената печка, па и от твоята рака ке царе ке не избави. Ако пак и не се случи това, известно нека ти е, царе, дека нема да им служиме на твоите богови и на златният идол, що си го поставил, нема да се покланяме. Он изборува така: и да ни отърве Бог, и да ни спаси Бог, и да не ни спаси. На то нещо там нема му се кланяме. Думи срещу думи. Сборове срещу сборове. Тогаш тия луги бея вързани, облечени в своите облики, со капи на главата и со другите алища, и бея фърлени в печката огнена, що гореше. Бидейки царската заповед беше строга и печката вжарена необично много, пламеното от огънът ги умъртви лугито, що ги фърлиха Седрах, Месах и Абденаго. Интересно. Огънят умъртви лугито, дека фърлиха тримата младежи. А троицата, Седрах, Месах и Абденаго, падна в жарената печка вързани. Одеднъж царът Навуходоносор се стъписа, се крее на нозе и им рече на големците свои: нали беят троица вързани, що ги фърлихме в огън? Те му отговоря на царът: наистина така беше, царе. На това той рече: и аз гледам четворца, како одат невързани среди огнът и нищо не им се случва. И четвъртият личи на ангел. Думи на царът, сборове на царът, сборове на тия млади оръжия. Кой победи? Они победиха и царът промени закон в цялата държава. В цялата държава промени закон. Ако ти победиш с твоите думи, другите думи, и държиш здраво с верата си, дека то, що зборуваш, е истина, ти ги победиш и в живота. Има много други примери. Да сте слушали нещо за Давид и Голиат? Да. Давид и Голиат. От филистимският логор излезе един юнак по име Голиат от Гет. Беше висок 6 лакти. Знаете ли колко е това? Около 4 метра. 4 метра. Застана той и викна. Пак имаме какво? Думи. Викна. Кон израелските войски велики: защо сте излегли да воювате? Не ли съм аз филистимеца, вие робови Саулови? Изберете си един човек и нека слезе кай мене. Ако той може да си бие с мене и да ме убие, ние ке ви бидем робови. Ако пак и аз го победам и го убиям, вие ке ни бидете робови и ке ми служите. И Саул, той е царът на юдейците, и Саул и сите израелци, кога ги слушна тия сборови от филистимецът,
много се оплашиха и ужасиха. От какво? От думите, от зборовете. Ако се плашиш от зборовете, не можеш да правиш история во овој свет. Ти или ќе бидеш смел, храбър и ќе говориш и ќе правиш история, или некој друг, или ќе живееш историјата на някой друг, дека зборува към тебе. Много луѓе живеят историјата на некој друг, защото слушат той какво зборува и след това го вярват и го живеят. Аз искам да съм свободен. Аз искам свобода. Искам да имам лично мнение. Искам да имам лична вяра. Искам моята вяра. Искам да виждам как моята вяра, това, което ражда сърцето ми, прави неща в живота. Това е, което искам да видя. И сега никой не са... 40 дена, всеки ден той е филистимец вика. 40 дена вика, сборове, хвърля проклетия, хвърля много неща и никой не оди. Тогава Давид рече на Саул: секогаш, когато твоят слуга ги пасеше татковите си овци, нали, той каза: нека не паѓа со духот пред овој. Твоят род ки иде и ќе се бори против това филистимец. Какво каза Давид? Думи: аз отивам да се бия на 17 години. 17 години. Секогаш, когато твоят слуга ги пасеше татковите си овци, ако случайно дойдеше некој лав или мечка и ќе отвлечеше овца от стадото, лав и мечка, казва: убивал твоя слуга, а и со овој необрезан филистимец ќе стане истото, како со нив, бидејќи ја навреднува блиската на нашия Бог. И така, Давид отива и се взема 5 камъка, и филистимеца го вижда, и сега забележете, истото дека филистимеца зборува срещу сите израелеви мъже. Истото го зборува и срещу едно малко момче на 17 години, едно малко момче. Филистимецът му рече на Давид: приближи се до мене и ки го дам тялото твое на птиците небески и на зверовите полски. Давид му отговори, виждате ли, сбор срещу сбор. Давид му отговори: ти одиш против мене со меч, копие и щит, и аз пък одам против тебе во името на Господ Саваоф, Бог на израелевите войска, що ти я навредуваш. Сега ќе ти предаде Господ во ръката моя и аз ќе те убиям, ќе я снимам от тебе главата твоя и ќе им ги дам и труповете на филистимските войска. И Библията казва, че филистимецът започна да проклина Давид с боговете си. И Давид взима камен с опраки, бум, точно тук. Само един удар. Защо победи с праки? Защото победи с думите. Малко момче, голям воин. Голям воин, големи думи. Малко момче, големи думи. И там някъде се срещат в битката Бог на филистимеца и Бог на Давид. Кой мислите свърши битката? Бог. Боговете, само че той и неговите богове не могат да шават. Не шават, трябва да ги носи в джоба. И затова загуби. Първо, твоята остана. Битката трябва да я спечелиш тук. По молитва, после молитва, хващаш диагнозата от лекаря, отваряше пред Господа, като цар Езекия: ето Господи заплахата за асирийците, виж какво са писали, виж как те обиждат Боже. И Библията казва, че Господ
порази една цяла армия. 185 000 войници умреха само от един ангел Божий. Защото той цар реши да отиде при Бог и да каже в какво вярва. Ти в какво вярваш? Ти какви са тези сборови, дека ги пускаш от твоята уста? О, аз съм голям карък. Имате ли тази дума карък? Нещастник. Ако нещо лошо се случва, все на мене не се случва. Как е на македонски? Маляр. Голям маляр. Ако нещо трябва да се случи лошо, първо на мене. И ти го сборуваш, и дявола търси първо тебе. Защо? Това е дека го сборуваш. Ти го сборуваш и дявола казва, това ще е първият. И после ти казваш, видели ме, случи ми се. Провери, път ти цяла година си го сборувал. Ако сакаш да знаеш какво ти се случва, вземи си сега, имате смартфони, нали? Смартфони. Пусни го цял ден да записва какво сборуваш за един месец. Дай ми го да го прегледам и аз ще ти кажа какво ще се случи след 6 месеца. Защо? Защото думите имат сила. Нема дума, в която няма сила. Сите думи носят сила. Това са две неща. Всекой сбор носи две неща. Две неща. Послание и сила. Послание, разбираш какво ти говорят, какво ти сборят, и сила. Думите имат две неща. Послание и вътре има сила. И сега, зависи какво е посланието, силата, която участва в думите. Ако е по Божия сбор, Божията сила е там. А ако не е по Божия сбор, демоните са там. Нема средно положение. Или с от тебе е Господ, или преко тези сборове идва темнината. Нема средно положение, хора. Нема. Така че аз ви охрабрувам. Тая вечер трябва да избере. Да бъде преломна вечер, да бъде най-вредната ли, как вредна вечер. Най-вредната вечер във вашия живот. И аз избирам повече да не сборувам негативни неща преко моята личност. Моите браки и сестри. И ти ги видиш как живото ще бъде различен. Завършвам с това нещо. Всичко, дека на Исус му се случи. Целият живот на Исус, дека му се случи, първо беше сборуван от пророците. 750 години преди Исус да се роди, Исаия каза: девицата ще зачене и ќе роди син. От един сбор Господ го събира в, в кутията на живота на Исус. Ако има една кутия, тъй се събират всички сборови, първо девицата ќе зачене и ќе роди син. По-късно трябва да се роди във Витлеем. След това трябва да бъде от Юдовото племе. Сбор. След това трябва неговата дреха за нея да хвърлят жреби. Как е жреби? След това друг сбор по Псалм 22. Трябва да му пробудат ръцете и нозете. Сите работите бяха събрани по една Божия кутия специална, дека да не пише Исус Христос. Сборове за Исус Христос, Божия си Спасител. Бог ги събира. И като дойде времето, Христос се роди и сите тези стихове ги направи история. Направи ги да бъдат част от неговия живот. Ама първо какво беше? Некой го каза. И след това той го преживя. Искаш ли да преживееш хубави неща?
Искаш ли да преживееш победи? Сложи ги в устата си в името на Исус. И след това дръж здраво на тези думи. Дръж здраво. Не се отказва от тези думи. Преди много време аз и пастор Илко бяхме в София. Понекогаш, знаете ли моите молитви, кои мои молитви стават тези, за които се моля само веднъж и после забравям, че съм се молил за това нещо. Не ми идва на ум да се съмнявам, защото забравям за какво съм се молил. Това е голямо благословение. Ако някой от вас тук сакам да се моля за това и за това, аз се моля, забравям за какво съм се молил за някои хора, защото много хора да се молят. И това нещо след една година, 2 години, 5 години това се изпълнява. Защо? Няма думи срещу него. Няма сбор срещу молитвата, която е била с вяра от човека, който го е казал. Аз и пастор Илко бяхме в София и се молихме за едно семейство да имат второ дете. Не можеха да имат второ дете по това време. И ние се молихме. И двамата се молихме. Аз по-късно разбрах, мъжа ми го каза, бяхме в неговата кола и ние се молихме. И аз му казах, готово, жена ти е бременна. И той, какви говори Пейчо, как така жена ми е бременна? Готово да ли се молихме, приемаме го с вяра, жена ти е бременна. Точка по въпроса, ние се молихме, вярваме, жена ти е бременна. И той се прибира вкъщи. Знаете ли си бременна? Не, да проверих, не съм. Абе, тъй с Пейчо, нали, то Пейчо ми приказваш за него, каза ми, че си бременна. Много скоро проверява и тя е бременна. Минават години. След около 15 години неговата жена идва на моите пророчески семинари в България. Заедно с дъщеря си. Обаче аз съм забравил тая история. Аз не я помня даже. Виждам това момиче и ми прави толкова голямо впечатление. Искам да го благословя. Върху нея е пророческата дарба. Тя пророкува невероятно за 15 годишно момиче. И каза, мога ли да я благословя? Не знам, защото твоята дъщеря ме привлича да я благославя. И тя каза, ще питам мъжа ми. Пита мъжа си, той казва, да, нека да я благославя. И аз се благослови. И на следващото ниво, след там няколко месеца, тя ми каза, ти май, пак ти казвам, не знам защо тая твоята дъщеря просто бие на очи, тя ме привлича. И тя каза, ти май се забрави. Казвам, какво? Преди много години, когато ние не можем да дадем второ дете, ти и Илко се молихте и ето това е детето. И аз тогава разбрах как вярата си разпознава плода. А знаете ли какво стана още 5 години след тая случка? Сина на пастор Илко се ожени за това момиче. Когато ние с Илко сме се молили в колата, аз вярвам, че Господ не е така е гледал отгоре и е казал, синия, те с двамата се молят, там има вяра. Един от тях има момче, да вземем да дадем едно момиче и да ги оженим по-късно. Всъщност така е мислил Господ. Ние не го знаем. Ние го разбрахме по-късно. Всяко чудо има история. Има история. Историята са действията, но преди това има предистория. Думи, сборове, молитва. Всяко чудо има история, но преди историята да стане, има молитва, има думи. Аз свърших. Благодаря за вниманието.